ПЧК търси жилища под наем за 500 бежанци в Хасково. Иззеха канабис от дома на 84-годишен старец. Фойерверки озариха небето на Димитровград за празника на града. На 3 септември, добър вечер, гледате новините на ЕТВ. БЧК търси жилища под наем за около 500 бежанци в Хасковско. Акцията е по съвместен проект на Държавната агенция за бежанците и организацията. Чужденците, които са получили статут преди повече от 6 месеца, трябва да напуснат лагерите, но голяма част от тях са неориентирани. Организацията ще настанява тези бежанци в жилища и ще поема разхода за наем за около една година. Средствата по програмата са осигурени от Европейската комисия. Целта на новата дейност на Български Червен кръст е да се осигури квартира за бежанците, които са получили статут. По този начин ще бъдат освободени и места за настаняване в бежанските центрове в София и Хасковско. Ние ще им предложим жилища. Те могат да изберат да живеят на друго място в България. Могат да изберат София, а могат да изберат и да напуснат територията на Република България. Изборът е техен. Те не са длъжни да. Ние не можем да ги накараме на сила да останат да живеят тук. Списъци с имената на бежанците, които в момента са със статут, са предоставени от Държавната агенция за бежанците. В Хасковско това са около 500 души. Български Червен кръст търси жилища за тях, като пуска обяви. Вече имаме обаждания от наемодатели. Нагласите са добри. Не се е забелязва някакво негативно отношение към това, че са бежанци. В крайна сметка те са хора, които са тръгнали от гонени от война. Според брокери в Хасково, за разлика от миналата година, през тази почти няма бежанци, които да искат да наемат жилище в града. Предлагане също няма. На БЧК, според вашите думи, ще им бъде доста трудно, имайки предвид това, че желанието на нашите клиенти, които са собственици на тези имоти, нямат нагласите и желанието да бъдат настанявани такъв тип ползватели. Общата причина е, че нямат доверие в тези хора, нищо против тях нямам. До момента от Български Червен кръст са открили 3 апартамента в София и 2 в Харманли. Максималната сума за наем за семейство е около 450 лева, а за само лице 180. Програмата ще продължи до юни следващата година. Полицаи иззеха канабис от дома на 84-годишен старец. Акцията се е провела днес по обяд, а от прес-центъра на МВР съобщиха, че във двора на Филип Янчев, хасковския квартал Болярово, са открити няколко стръка марихуана. Според съседи, възрастният мъж живее сам и е неконтактен. Акцията на полицията се проведе около 12 часа на обяд днес. Полицаите влезли в дома на 84-годишния Филип Янчев и взели 6-7 стръка канабис. Съседи, които наблюдавали, твърдяха, че възрастният мъж оглеждал дрогата в сакси и щайги. Самият той отказа да разговаря с медиите, но заяви, че не е посял растенията. Отивайте си! Отивайте да бъдат! Не знам. Колко полицаи дойдоха? След акцията по земята в двора на Филип все още имаше разпилени растения. Съседите на Филип твърдяха, че мъжът на моменти става агресивен, дори че има пистолет. От прес-центъра на МВР обясниха, че 84-годишният старец не е задържан заради здравословни проблеми. Хасковският окръжен съд с председател господин Капейчева потвърди решението на агенцията по вписванията да откаже да впише в търговския регистър доктор Георги Гелов като изпълнителен директор на многопрофилната болница в Хасково. На 12 август съвета на директорите на болницата освободи доктор Мариан Запрянов и с 3-2 гласа реши изпълнителен директор да бъде доктор Гелов. Според търговския регистър, решението за смяна на директора на болницата трябва да се взема с квалифицирано мнозинство от поне 4 гласа. Доктор Гелов подаде жалба в съда срещу отказа да бъде вписан в търговския регистър. За да реагира на заплетената ситуация, борда на директорите на болницата реши всички документи да бъдат подписвани и от двамата директори Гелов и Запрянов. Вече стана ясно, че вероятно в края на месеца ще има общо събрание на акционерите на МБАЛ Хасково. Очаква се тогава да има промяна на членовете на борда на директорите на болницата.
Двама почетни граждани има вече Димитровград. Това са диригента Доцо Вътков и доктор Марко Лъвчийски. Признанието бе връчено на тържествена сесия на Общинския съвет. За мен днешният ден е особено вълнуващ и много емоционален, защото е под знака на общото ни бъдеще, Димитровград. Постигнатото през тези години е повод да се гордеем със създаденото от нас и от нашите съграждани. Всеки един общински съветник, кмет на населено место, общински служител или гражданин е дал своя принос в развитието на нашия град. Това, което оставим на Димитровград, утре ще бъде основата за следващото поколение. Поздравления по повод 68 годишнината на града поднесоха представителите на побратимяните на Димитровград градове, както и председателите на сесийните групи и независими общински съветници. Общинският съвет в Димитровград на предишно свое заседание гласува единодушно доктор Марко Лъвчийски и маестро Доцо Вътков да бъдат обявени за почетни граждани на Димитровград. По здравословни причини доктор Лъвчийски не можа да присъства на церемонията. Развълнуван от личието прие диригента на духов оркестър Димитровград. Предпочитах да издирижирам 100 концерта. Нямаше да се вълнувам толкова сега. Наистина, когато господин кмета ме уведоми, че ме е номинирал, за мен дойде като гръм от ясно небе. Първо си помислих дали заслужавам и второ, че наистина в този град има много още, които бих заслужили това почетно звание. Бих искал да ме разберете как се почувствах, когато нашия оркестър беше покланен от американския посланик. Свирихме на приема на американците и те някъде по средата дойдоха чужденци и други да питат: ама това български оркестър ли е? Да, това е оркестър от Димитровград. Още веднъж нека да кажа тая дума, благодаря на всички и на тези, и на тези димитровградчани, които ме срещат по улицата и не ги познавам, те ме поздравляват за това, че съм избран за почетен гражданин. Разбира се, докато мога, аз ще бъда в помощ, ще се гордея с Димитровград. 80-годишният музикант каза, че дарява нотните си текстове, събирани в годините на Димитровград. Спишна церемония Димитровград отпразнува своя 68-ми рожден ден. Кулминацията на празника без нощи на площад България. С изпълнение на химна на Димитровград започна тържеството, събрало на площада стотици димитровградчани. Министърът на околната среда и водите Ивелина Василева, депутатът Делян Добрев, областният управител Добри Беливанов, както и представители на побратимени градове бяха сред гостите. Днес Димитровград посреща своя празник обновен. Аз искам да благодаря на всички жители и гости на нашия град за това, че изтърпяха всичко, което беше свързано с реализирането на тези големи проекти в продължение на 2 години. Мисля, че усилията си заслужават. Днес можем да се похвалим с новоасфалтирани улици и булеварди, с нови тротуари, с зелени острови сред широките ни улици и булеварди, с новия железопътен надлез и с уникалното кръгово движение около него. Освен град на младостта, Димитровград може да бъде наречен и един от най-зелените градове на България. Един от градовете, в които разумно, устойчиво, ефективно се прилагат екологичните политики. За последните 4 години общината е привлякла 40 милиона лева средства от европейските фондове. Изплатила е 12 милиона лева задължения. Изпълнени са проекти за воден цикъл, водоснабдяване на Мричлери, за което знаете десетки години се говори, но до сега не беше направено, сега вече е факт. За успехи в областта на науката и спорта бяха отличени 8 изявени ученици – Боряна Димова, Василин Петров, Виктория Бобева, Димитър Иванов, Жулиета Вълкова, Иван Янев, Лора Бакалова, Микяй Наим.
По-късно на сцената излязоха звездите от Като две капки вода, Димитър Рачков и Зуека, които докъсно забавляваха димитровградчани. Финалът бе поставен с пишна заря. И тази година ротарианските клубове в България ще подпомагат различни благородни каузи, а усилията ще бъдат фокусирани към образованието, грамотността, майчиното и детско здравеопазване и в световен мащаб мир и предотвратяване на конфликти. Това каза пред журналисти дистрикт-гуверньорът на Ротари Интернешнъл България Нина Митева. Тя е на посещение в двата хасковски клуба Ротари клуб Хасково и Ротари клуб Хасково Аида. 86 са ротарианските клубове в страната, два от тях в Хасково. През годините ротарианците си поставят различни цели, но една от най-важните световни битки, тази с полиомиелита, вече е на път да бъде спечелена, като там е съсредоточен огромен ресурс за осигуряване на ваксини. Един от големите приоритети на Ротари, една от целите, които като организация в глобален план си поставя, е изкореняването на полиомиелита в света. Това е една битка с продължение на вече 28 години, която върви към своя финал, към своя финален, към своя успех. Тази година през юли беше отбелязана една пълна година, в която в Нигерия няма нито един случай на детски паралич на полиомиелит. Хасковските клубове Ротари клуб Хасково и Ротари клуб Хасково и да подкрепят различни благородни каузи с идеята да бъдат в полза на града. Първият наскоро отбеляза своята 20 годишнина, а вторият скоро ще навърши 10. Миналата година клуба работи под наслов Дари живот и по тази програма дарихме лампа на отделението за недоносени деца, която лекува жълтеница в начален стадий. И това е нещо много ценно, защото става абсолютно безболезнено, а много деца... Страхотно много деца, може би 50-60% от тези, които се раждат, имат нужда от такова лечение и отделението наистина имаше нужда от този апарат. Зад гърба си имаме много реализирани проекти. Един от големите ни проекти, това е детската площадка на квартал Орфей, която спечели Matching Grant и е правена с помощта на Rotary International. Един от образователните ни проекти – Малки правила за общуване, имаме издадена книжка от нашия клуб. Тя е много интересна, предназначена за 4-5 клас деца. И в бъдеще Ротари няма да спре да помага и да подкрепя различни благородни каузи. Тази година мотото на кампаниите е «Бъди дар за света». Първият по рода си фестивал на киселото мляко ще се проведе в родопското село Момчиловци от 10 до 14 септември. Организатори на колоритната проява са кметството, община Смолян, президентството, Министерството на туризма, както и китайската компания Bright, която произвежда вид десертно кисело мляко с марката Момчиловци. Контактите между Момчиловци и китайската компания със седалище в Шанхай датират от преди 6 години. Тогава част от екипа на Bright посетили селото като туристи. Насладили се не само на природата и родопската кухня, но и сами заквасили мляко по стара технология. След 4 месеца всъщност фирмата беше взела решение да произвежда вид десертно мляко с името Момчиловци. Ние по някакъв начин трябва да бъдем благодарни, защото на всяка опаковка е изписано не само къде се намира Момчиловци, изписано е местоположението и основните дадености и красоти на България. От тогава фирмата прави всичко възможно, за да популяризира киселото мляко. Такава е и основната идея на фестивала. Освен главният акцент – киселото мляко, ще има и много съпътстващи събития в четирите фестивални дни. Освен това, че ще бъдат поканени изложители, производители на малки бутикови производства и мандри, ще имаме изложение на занаятчии с различни атракции. Един от най-големите техни китайски готвачи ще бъде тук, за да може заедно с Ути в рамките на 4 дена да покажат богатството не само на българската, а и на китайската кухня. Една от атракциите на фестивала ще бъде изграждащата се в момента пътека на дълголетието. Тя тръгва от северната част на село Момчиловци и се движи в обща посока
северо-запад, като има обикаля два хълма. Единият е Свети Димитър, а другия е хълма, на който миналата година се направиха разкопки на Харамлицка могила. И всъщност пътеката минава и през върховете на двата хълма, където има и много красиви гледки с простор, с много редове от планински вериги. Изобщо красотата определено е едно от нещата, които би привлякло хората да минат по тази пътека. Харамлицка могила е тракийска надгробна могила с надморска височина 1492 метра. След направените там разкопки са открити култова и кремационна площадка с кръгла форма, застлана с малки необработени камъни, които могат да се видят от туристите. Другата характерна особеност на пътеката ще бъдат информационните табели, които ще представят по оригинален начин рецептата за дълголетие на местните хора. В нея съществена част е хумора, затова на табелите ще бъдат изписани сентенции и случки, разказани от местните шегаджии, като например тази. Един от старите кметове момчиловци пита един столетник какъв е начинът, каква е тайната да доживееш до тези години. И той отговаря: ами няма тайна, просто жена ми ме изостави преди 70 години и затова така. Идеята е, вървейки по пътеката, гостите да се разсмеят и така да направят още една крачка към своето дълголетие. Извървявайки целия маршрут, туристите ще опишат осмица, символ на безкрайността, което също се свързва с пожеланието за здраве и дълголетие, отправено от местните хора. Лара Лозанова е на подготвителен лагер с националния отбор по вдигане на тежести преди Европейското първенство за юноши и девойки до 20 и до 23 години. Състезателката на хасковския клуб Бяла мечка има реален шанс да попадне в селекцията за шампионата в Литва, при положение, че покаже добри резултати по време на подготовката. След участието на Мария Магдалена Кирева и Христо Сотиров на Европейския шампионат за кадети и кадетки в Швеция, още една от възпитаничките на Живко Архондев бе повикана в националния отбор на България преди голямо първенство. Лара Лозанова е част от групата, която се подготвя за шампионата на Стария континент за юноши и девойки. При добри резултати по време на лагера в Диана Бат, републиканската шампионка в категория до 63 кг ще заеме квотата за категория до 58 кг при девойките до 20 години. Ако направи добри резултати на контролните нормативи, които всеки петък се провеждат генерални контролни в националния отбор, ако покаже добри показатели, добри резултати, сигурно ще бъде включена. Надявам се да е включена в състава на националния отбор и да участва. А пък се надявам и на по-добро класиране. Дай Боже да се класира момичето. Европейското първенство от 2 до 11 октомври в Клейпеда, Литва. Пет сетова ожесточена битка на корта Григор Димитров отстъпи на Михаил Кукушкин с 2-3. Така българинът отпадна от турнира за големия шлем и US Open. Първата ракета на България Григор Димитров приключи участието си в надпреварата на сингъл на турнира US Open още във втори кръг. Заедно с Михаил Кукушкин направиха страхотно шоу, крайният резултат от което обаче бе в полза на казахстанеца. Кукушкин поведе с 2-0 сета след 3-6-6-7. Българинът обаче успя да се върне в матча и след два поредни спечелени сета изравни резултата. Третата част Григор Димитров взе с 6-2, а четвъртата част 6-4. Така се стигна до решителен 5-ти сет. След 4-6 Кукушкин си осигури място в следващата фаза на US Open. Там ще срещнем Марин Чилич. Състезатели на спортен клуб по борба Димитровград ще участват на международен турнир в Турция. Надпреварата е от 6 до 8 септември. Турнирът е за борци, родени от 2001 до 2003 година. Димитровградчани ще участват с около 10 свои представители. Бройката ще се уточнява до последният момент. Турнирът е от 6 до 8 септември в Балакесир. Целта на подобен род състезание е трупането на повече международен опит. Полезни са, защото турците успяват да съберат доста качествени борци, школи и са една добра трупане на опит и проба за по-малките ни надежди, така че всяка година по това време участваме на тези турнири там в Турция, в област Бурса. Сред представителите на Димитровград в Балакесир ще са държавните шампиони Никола Нечев, Божидар Динев и Георги Стойчев. Те ще бъдат водени от Салим Салим. В международния турнир ще запишат участие отбори от България, Турция, Русия, Грузия, Македония, Молдова, Украина и други страни. В Хасково днес бе счупен температурен рекорд от 1946 година и термометрите показаха 35,6 градуса. Ще има ли утре температурни рекорди? Вижте веднага след новините в прогнозата за времето. От екипа ни хубава вечер!